О, велики акумулаторе, баща на Анода и Катода, дай сила на стартера, така че бендикса му да се завре в зъбите на маховика, за да го завърти, и коляновия вал заедно с него, с болтовете, които ги свързват с биелите, за да побягне буталото суетливо в цилиндъра, искрата от свеща в нужния момент да запали огън от горивото, пръснато в цилиндъра от инжектора, и да стане чудо. И нека клапана, плътно легнал на седлото на главата, да се отвори поделеното му от блока управление време. Нека зъбите на гренажния ремък да издържат удара на съдбата и да завъртят газоразпределителния механизъм без да се наруши центровката, за да не се срещнат клапаните с буталата и да страда грешника собственик. Амин. Нека помогне Бог на този грешник и страдал, да го отървем от тази черна чума. И нека Бог и другите страдалци в този свят да гледат и да се учат, защото велика е силата на блока на управлението. С клапаните никога да не раздясват буталата и сегментите, винаги да има антифриз в тая кола, винаги да има ток в тая кола. Господи, помилуй грешника, да има винаги ток и от енергото, и от акумулатора, и от